won't you give me your И за да хора, аз съм TrollBG и сега правим един текчър пак да ви покажа как изглежда. И може леко да ме виждате, но както и да е. И сега само да ме зареди и да ви покажа на креатив. Какви са моите неща, ще го има в описанието. И започваме да взимаме неща, да ви покажем вече. Ето, родите ще ви покажа как са. Нали, река. Друго, ко да ви покажа. Нали, само една рода ще ви покажа. То всички са такива. Друго, тук ще ви покажа адски нов як блок на 1.8 е текчър пака, ако искате да го изтеглите. Ето, стълбата слагаме, печката слагаме, крафтинг тейбъла слагаме и торча. И както виждате, има нови цветя. Ще ви покажа после как са. И сега само ви слагаме да ви покажем как изглеждат. Ето вижте, като отиме долу, вижте как изглеждат адски яко. И каблстоуна. Сам как е като 3D. Майче до вас почти каблстоуна. Руите. Най-важното, което трябва да знаете за руите, че откъдето и да ги погледнете, ето, тук, нали виждате, че е диамантина. Обаче от тук, като дойдете и изкопаете нали едно, и падите и гледате рудата, и тук ви е така, опа, вижте как са изпукнали. Нали, да знаете, ще ви шифтна. Тъй. Вижте как са изпъкнали. Нали, това е едно от най-важните неща за руите. После брика. Нали, брик шоп. Слагаме го и вижте отгоре точно като друите. Сега, нали, присана как изглежда. Той е почти един и също, обаче е много яко изглежда с текчър пака. Стълбата. Дами и господа, кой яко изглежда. Вижте. Като истински стълби. И пак ви казвам, че ще има откъде да се изтеглите това текчър пака. И да имам клипове. И вижте как изглежда печката. Вътре майче има въглища, защото нали е печка. И тя изглежда отвътре. Крафтинг тейбъла адски много як. Много му се кефя. Гледайте, като отидете, нали, аз пак прекалих, защото забрах, че имам вина. Нали. Влизате отдолу. Не мога да сляза. Стига бе. Нищо, тук ще дойда. Слизаме. И вижте как крафтинг тейбъла има такива дъски като на дървото. И е 3D. Друго, което искам да ви покажа, нали, за той е торча. Как адски яко изглежда. Вижте. Ето, ще ви сложа и прав. Как много яко изглежда. Сега ще ви покажа също и
едно от цветето. Гъбите виждате как изглеждат. Те изглеждат, а дърветата много яко изглеждат. Сега ще ви сложа и той, например. Тъй, папа, чакайте малко, аз съм с Windows 8 и заради той. Тъй ще става фейлове понякога. Виждате Redstone, Door, такива неща. Едно от най-важните неща, вижте как изглежда. Ще ви покажа как изглеждат. Адски яко изглеждат, като ги сложите. Тук няма. Тук също няма, което да е 3D. Сега от тук да ви покажа. Фенса как изглежда. Адски яко. Друго. Pleasure Plate. Ще ви покажа. Опа, стига бе бъг. Някакъв има. Друго. Опа, кихнах. Дано да ми кажете на здраве. Сега гледаме нещо. Друго да ви покажем. Ето, вижте как има адски як неща. Тези даже за първи път ги виждам, така че няма да коментирам за тях. За 1.8. Вижте просто главите как изглеждат. Само ще ви взема една, всички други така изглеждат. Ето, започваме първо с главата, да ви покажа. Защото ви казах адски яко, че изглеждат. Можете да ги разпознавате, защото те са наклонени, както виждате. Цветята, кой яко изглеждат. Дърветата, много яко изглеждат, като са малки. Ето вижте, адски яко изглеждат. Много яки. И после стават ето такива. После това, това много яко изглежда, вижте, 3D. Фенса, най-любимото ми нещо. Гледайте как изглежда, много. Той е като другия, като стария, обаче най-якото ми е, че изглежда по-яко. Pleasure Plate само как изглежда. Вижте само как изглежда Pleasure Plate. Какво смешно. Много. И, това беше от мене, ако нещо не съм пропуснал. Листата да ви покажа. Листата много яко изглеждат, просто можете да си правите макети с тях, колкото си искате. И, например, тъй дървета с тук дър да слагате и цветя, например, и тъй. Много яко става, да ви кажа. Всички цветя са тъй, както ги виждате и тъй са. Да ги гледате. Руитин, само колът е съвсем малко по-навдигнат. Иначе всички други най-хубави руди, полезни, като желязото, диамантите, голда, златото, всичко са по-хубави. И това много гадно нещо, където трябва да го запомните обаче, че на земята има такива неща и да го чупите, няма да ги получите. И това е гадно. Защото на земята има айтами, обаче вие не можете да ги вземете. И това е гадното. И ето пак има такива, ще го щупя, обаче пак няма да ми го даде, ето, няма айтам. И това беше от мене. И довиждане. Чао от TrollBG.